Клодия Рак, Юлиана Дончева, политик, журналист и бизнес дама. Емоцията и упоритостта, това са качествата, които са характерни за всички раци, но като че ли при мен са в изобилие. Морските нюанси от тъмно-синьо до бяло са цветовете на зодия Рак. Сатенът и екокуприната са материите на рака. Харесвам дрехите, които отразяват настроението на един човек в даден момент. Този проект е изключително оригинален, много артистичен и неповторим. Времето за изява на рака е ранната есен, а магнетизмът им е особено силен в понеделник. Пожелавам с каквото и да се сблъска в живота, винаги да намира сили и да продължава напред.